Welcome. Hallelujah. Oh. Тази вечер аз съм в очакване наистина това, което Бог ще направи. Темата е много важна. Както видяхте на флаера, радостта като фактор на промяна. Много се молих и много се двумях между две теми. Едната е какво искаш, а другата е фактор. Обаче Мария каза, чакай сега. Един месец слушахме какво виждаш, сега ако ти проповядаш какво искаш, вика ще стане много. Да, наистина молихме се и докато се моля, Святия Дух ме закара на проповедите на апостол Ангел, които бяхте тук, със сигурност помните това, което апостол Ангел проповядваше. Огънят, с който, заряда, с който ни зареди апостол Ангел. Преживяхме наистина много силни служби с него. Благославяме Божия човек, ако ни гледа и му казваме, че го обичаме. И започнах да си мисля върху това. И Бог ме закара в много важни неща, които ще ви споделя след малко. Ще разберем защо радостта е основен фактор на промяна, какво променя, какви са свойствата и така нататък. Сега обаче аз искам да почета моята съпруга, искам тя да започне първа. Както всички знаете, ще започна с това, както всички знаете историята за сътворението, нали така. Когато Бог създаде Адам, в Битие се казва, че той го посещаваше. И срещал съм хора, които си мислят, че след грехопадението, където се казва, че когато Бог дойде да се срещне отново с Адам, това е Битие 3:8. Там се казва: и при вечерния ветрец чуха гласа на Господа Бога, като ходеше из градината. И човекът и жена му се скриха от лицето на Господа Бога между градинските дървета. Но Господ повика човека и му рече: «Где си?» А той рече: «Чух гласа ти в градината и оплаших се, защото съм гол и се скрих». Тук има една тайна. Когато Бог създаде човека, той го беше създал, за да може човека да живее в радост, да пребъдва в радост. Но вижте, когато Бог дойде отново да се срещне с тях след грехопадението, се казва, че Адам му каза, че той се е оплашил. Нали така? И има нещо много интересно в това. Защото Бог слизаше неведнъж пред тях да се среща с тях. Самата дума ходене на еврейски е митхалек. И това от еврейски се превежда като радост в приятелство между него като Адам и неговите родители, или т.е. Бог, създателя му. И точно това е много голяма тайна, защото Бог, когато идваше да ходи в градината, той идваше, за да може да има тази радост на тази връзка с тях, която е имал. Той не е отивал там с, да кажем, нали, тичане или бърза стъпка. Той ходеше, казва, ходеше. И вижте, той винаги идваше по хладното, т.е. по пладне. И той идваше просто, за да може да се радва в тях, както и те в него. Но след грехопадението се казва, че те се оплашиха. И това е една от най-силните, как да го кажа, най-големия план на Сатана е да открадне твоята радост още от тогава. Защото Бог го е планувал твоята радост да бъде постоянна в него, в неговото присъствие. И след грехопадението се казва, нали, че Адам и Ева се оплашиха. И вижте, само още в първия, нали, в първото грехопадение, или така се каже, в първия грях,
веднага те се почувстваха отделени от Бога. Те не можеха вече да ходят с Него. Те не можеха, т.е. самото ходене е радването в Бога. Значи твоето ходене с Бога е твоята радост в Бога. И това е едно от основните неща, които врагът иска да открадне от нас. И това му беше първата цел. И той го направи с тази цел, за да открадне радостта ни. Така, значи в днешно време е наистина много трудно да намериш радост. Защото много често чувам, нали, пускаш ли телевизора, по новините някакви разни неща се случват. Това пак ти отнема от радостта. Защото мога да кажа, че примерно две неща от тези новини за един час, само две неща от тези новини са били положителни. Всичко друго, някакви разни неща, които просто ти отнемат радостта. И някак си хората сме започнали по такъв начин, отнемайки радостта си, отнемайки фокуса си от Бог, просто сме започнали да спираме да ходим с Него. Но, вижте, Бог иска точно тази връзка и твоето ходене с Бога просто да възвърне твоята радост. Много хора се чудят как да получат радостта на Бога. Аз тук съм се записала няколко неща, искам да ви ги прочита. И наистина кратки неща. Значи първо, твоята радост в Бога, в делата, в които преживяваш, в ситуациите, в които преживяваш, означава, че ти му се доверяваш в това, което той прави. Защото каквото и да се случва в живота ни, ние винаги може да намерим радост в Бога. И именно тази радост да ни даде сила, за да преминем през всичко, през което сме изправени. Имам няколко стъпки тук написани, как да приемеш, как да получиш радостта на Господа. Значи първо, като първо, съм си написала да го поискаш от Него, да се помолиш. Защото в Матей 7:7 Исус каза: искайте, ще ви се даде, търсете, ще намерите, хлопайте, ще ви се отвори. Така че да помолим Бог за Неговата радост е акт на вяра. И това е начин да му покажем, че ние му се доверяваме в това, което той прави. Амен. Има един псалм, това е псалм 51:12, където Давид казва много интересно нещо. Върни ми радостта от твоето спасение и ме подкрепи с желаеш дух. Тоест Бог винаги е готов да върне радостта, че стига ти да го помолиш и да го поискаш. Независимо през какво преминаваш. Ние просто, това, което ние трябва да направим, е просто да го поискаме и да бъдем готови да го получим. Така, второто нещо е да четем Библията. Да размишляваме върху Неговото Слово. Защото Библията е пълна с стихове, които са насърчаващи, които могат да ти донесат радостта и да ти напомнят Божията доброта и вярност. И това наистина ни помага в трудни времена. В Псалм 19:8 се казва: повеленията на Господа са прави, веселят сърцето, а заповедта Господна е чиста и посвещава очите. Тоест, когато размишляваме върху Божието Слово, по този начин очите ни се освещават и може да видим нещата по друг начин, по друга светлина, може да видим Бог по друга светлина и така да си спомним всичко, което Той е направил за нас, за да може да си върнем радостта. Третото, което съм написала, е общение с други вярващи. Значи, това самата аз съм се уверила в това, че общувайки с своите братя и сестри, наистина
ти връща, така се каже, радостта. Може да е нали, за кратко, може да е малко, независимо през какво преминаваш, но просто спомняйки си твоят разговор с брат, сестра или споделянето, това, което правиш, една молитва негова и просто някак си сърцето ти се чувства по-свободно. И мисля, че много от вас могат да го потвърдят това. В Евреи 10:24-25 Бог казва: нека се грижим един за друг, тъй щото да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, а да се увещаваме един друг. И толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Тоест това наше общение с други вярващи ни помага да се спомним, че никога не сме сами. Да, наистина преживяваме разни неща и понякога, нали, искаме да бъдем сами, но е, наистина е важно да общуваш, защото твоята самота в твоята стаичка с Бог е духовната ти радост. Но когато общуваш със своите братя и сестри, някак си физически се чувстваш радостен. Не е ли така? Може ли някой да го потвърди? Момент. Така, да. Следващото, което съм ме записала, е да се радваме при всякакви обстоятелства. Защото в Филипяни 4:4, мисля, че Илия също го има това, той ще ви заведе малко по-дълбоко. Нещо съм го загубила, извинявам се. Да. Филипяни 4:4-5. Там се казва: радвайте се винаги в Господа. Пак ще кажа: радвайте се. И мисля, че много от вас го знаят този стих. Това ни напомня, че дори когато нещата изглеждат мрачни, когато нещата изглеждат безнадежни и не изпитваме радост, някакси все пак може да намерим сила да се радваме в Бога. Защото когато изберем да се радваме в Бога, това не само ни помага да намерим сила, но и ни напомня за Неговата любов и вярност. Без значение през каква ситуация сме изправени. Мисля, че... Да. И тук искам да ви кажа, че твоята радост в Бога не идва от това, което Той ти дава. Не идва от това, което получаваш от Него. Твоята радост от Бога идва от това, че Той ходи с теб, че Той е в теб. Защото много, много често от нали, християните, ние като християни, чак когато получим нещо, което много сме искали, нещо, което много сме се молили, и чак тогава вече сме радостни, и сърцата ни трептят, и викаме, и крещи, а през останалото време и точно това е тайната, твоята радост да не бъде скрита в нещата, които Бог ти дава. Защото повярвайте ми, ако някой отнеме това нещо от вас, повече няма да сте радостни. Нали така? Така че благославям ви, това беше от мен. И сега ще ви оставя на моя съпруг Илия. Ще му помагам с презентацията и всички ще участваме. И вярвам наистина да завършим много благословено. Амин. Амин. Вау, благословен съм абсолютно от това, което сподели Мария. Между другото, аз съм много благословен. Наистина, много съм благословен. Истината е, че всичко това, което ще говоря тази вечер, е върху този стих на Филипяни. Само, че тук е 3:1, но аз ще говоря и върху 4:4. Това е базата. Значи, радостта има способността да промени не само твоето духовно и емоционално състояние, но е в състояние да бъде основен фактор на промяната на атмосферата, така че да те изцери в дух, душа и тяло. Тук не говорим само за емоционално състояние, говорим за тотална промяна на обстоятелствата, атмосферата и всичко около тебе. Защо? Остави малко така. Филипяни 3:1 казва така.
ще го прочетем. Под другите стихове са много, и така че, нали, ние всички ще четем. Така, и така, братя мои, радвайте се в Господа. За мен не е досадно да ви пише едно и също, а за вас е за предпазване. Защо Павел говори за предпазване? Защо казва радвайте се? Сега ще обобщим малко това. Защо в Филипяни 4.4 пак казва радвайте се, пак ви казвам радвайте се. Сега, ще обобщим малко тази история. Когато Павел пише своите послания към филипяни и към ефисяни, той говори за това, насърчавайки християните преди всичко първо да се почитат и второ да се радват в каквото и да преминават. Нека да погледнем примера, който ни е дал, който има в Божието Слово. Когато Павел беше в заключен в затвора, как процедираше Павел през цялото време? Седнали, там аз не съм прочел никъде, не знам някой друг да е чел друга история, но това, което аз прочетох, че Павел не е застанал просто на колене и да тръшка, да овка, да пъшка, да каже: Господи, нали, тук отказах се от всичко, което имам, да те следвам, това ли заслужавам? Какво стана? Отказах се от правото си на римлянин. Говориме за във времето, когато Павел живееше, да каже, че римлянин, това означава като тук в Холандия да кажеш, че си царя. Самото, понеже самите райони, които владееха Римската империя, да се ставаше въпрос за много хора и много нации, и за тях думата и националността аз съм римлянин означаваше, че той е много повече от всички останали. И Павел можеше да тръгне така: Господи, аз, който съм римлянин, който съм на всичко, отказах се от правото си да бъда земния големец, то, който има всичко на земята, за да ти служа. И това ли заслужавам? Не. Ама Павел не каза това. Историята казва, че Павел хвалеше Бога. Беше изпълнен с радост, защото знаеше, че оковите му са признак на радост. Защо? Понеже знаеше защо го прави. Поради това, което получи на кръста, а това е опрощение. Спечелване на живота му. И какво стана? Ангелът дойде, ето ви промяната на атмосферата. Ангелът дойде. Освободи го, отвори му вратата и Павел като излезе, пазача нещо се видява в чудо и си каза: аз или полудявам, или тук нещо се случва, човека рече да се уби. Що? За да видиш това нещо пред себе си, а на тебе някой ти е казал отгоре: ай е избягал, ай съм ти отрязал главата. Това беше командата на императора към този, който пазаше Павел и към всички християни, после ще разберете защо. И Павел какво му каза? Не посягай на живота си. Това, което виждаш, е Бог. И човека се покая след това в килията, влезе и каза на Павел: какво да направя, за да наследя това, което ти имаш? И той каза: повярвай в Господ Исус Христос. Амен. Идваме на момента, че Павел, случи се това, промени обстановката около него и цялата тази история виждаме само заради едно нещо. Защото Павел не е просто говорил за радостта. Павел не знае как да живее в радостта. Той е знаел това и е описал всичко това. Казва: знам един човек, който е убиван е бил, хвърлен в морето е бил. Знаете ли, докато той разказва тези неща, Павел се е радвал и е разказвал със радост за тези неща. Ами Петър и Йоан, те ги прибират да ги бият, тези за радостни, че са яли бой, отиват и пак започват: покайте се, защото Исус Христос е Господ. Те ги взимат, бият ги, те пак отиват още по-радостни. Сега, да си дойдем на думата. Защо обаче Павел говори за радост? И в кой период е бил Павел, че е говорил за радост? Когато Павел говори за Филипи и за Ефес, тогава на власт е император Нерон. Нерон е бил един от най-кръвожадните императори в Римската империя. Опожарил е всичките 14 области на империя, се останали само 2 или 3. След което възстановява всичко, просто е бил с една дума, не, просто си е правил каквото си иска. И най-вече той си е мислил, че е Бог. Уверявам ви, че Павел говори това послание: радвайте се, знаете ли на кого? На тия, които са били хвърлени в лъвовете. Християни са били убивани
и са хвърлени на лъвовете. Знаете ли какво е някой да дойде и каже, радвай се, също време ти знаеш, че ще бъдеш изяден жив? Знаете ли какво е да ти каже някой, радвай се, а също време ти знаеш, че твоята глава е... Ти си осъден на смърт заради това, че си християнин. Но той казва, радвай се, защото дори, цитирам думите на Исус, ако някой загуби живота си в мене, ще го намери. Каква е тая радост? Айде да си говорим истината. Днеска сме, както казва пастор Апостол, 21 век и всичко става много лесно. Ако ти иш навън да говориш за Исус, никой няма... Не, мога да дойде полицията да ти каже, бе, разрешително имаш ли. Но няма, нищо няма ти направи друго. А тогава, те, които говориха за Исус, бяха прибирани и убивани, а за забавление императора ги е хвърлял на лъвовете пред хората. Викали се ги, знаете ли какво се случи в това време, когато Павел говореше за филипяни и на ефесяни? Знаете ли какво се случваше? Бяха спряни гладиаторските войни, защото императора намери нова атракция. Лъвове срещу християни. Лъвове срещу християни. Тогава гладиаторите нямаше какво да правят, стояха си, даже ги освобождаваха. Що? Защото вече имаше нещо по-интересно. Лъвовете бяха, изяждаха християни. И това ставаше пред очите на милиони хора на трибуните, на стадионите. И в същото време Павел казва, радвайте се. Ако това днес се случва, хайде да си говорим истината. Кой ще се радва? Ако днеска на мен ми кажат, отиваш за затвора и най-лошото, днеска дори да отиваш в затвора, след 24 часа ще пусна, защото има закон, който ти имаш свобода на словото и можеш да говориш. Но тогава е нямало закон за свобода на словото, особено за християните, защото са мислили за... Някой ги е мислил за роби. И какво ще стане? Как ще се радваш ти, ако някой ти каже, арестуван си и утре краля на Холандия те осъжда на смърт. Ще се радваш. Това ще бъде ли според те повод на радост? Затова тук апостол Павел не говори за емоционалната радост. Емоцията, която ние усещаме като смях, смисъл вълнение, правиш някакви движения, това е крайният продукт от процеса на радостта, която работи в твоя живот. Тя е крайният продукт. Но радостта не е просто емоция. Тя е факторът на това, което променя твоята молитва, твоят живот, твоето поклонение и твоето разбиране. Разбери ме, аз като хвалител, ако нямам радостта на Бога, ей там и ръцете да си чупя, няма да се справя. А вокалите, каквото и да правят, това вече е за тях. Ако вокалистите тук застанат, без да се изпълнят с радостта на Бога, повярвайте ми, те няма да принесат за нищо, за никаква атмосфера в служението. Хвалението, най-вече хвалението е тази част от църквата, която най-вече трябва да бъде в радостта на Бога. За да знае, не говорим за радостта, когато танцуваме тук и се радваме, говорим за истинското поклонение. Хвалителят трябва да знае каква е неговата радост, каквото и да преминаваш. Знаете ли колко много римски големци са станали християни, са последвали Павел и в същото време императорите са отнемали техните права на големци, лордове, отнемали са им правата и са ги убивали преди това, че са се изповядвали Христос. И въпреки това Павел продължава да говори, радвайте се. Защо? Защото радостта е това, което ако ти преминаваш през скърб, тя те укрепява. Какво е радост? За коя радост говори Павел в крайна сметка? За тази сигурност, че Христос умря за теб. За тази сигурност, че ти си оправдан. За тази сигурност, че каквото и да се случи на тялото ти, духът ти не може да бъде убит. Исус казва, не се бойте от това, които ще наранят тялото ви, но духът ви остава спасен поради мен, поради Бог Отец, поради Святия Дух. Така че, ако сравним времето днес и тогава, докато Павел е говорил за радостта, разликата е огромна. Днес, какво преминаваш ти за сравнение с тези, които са загинали там? Какво сме платили ние? Каква цена плащаме ние днес? Бог толкова много ни е улеснил, че днеска ние имаме пълното право, ето, законяваме документи и неща и знаете ли, днес... Хората гледат на респект на християните, докато императорите по времето на Павел не са управляващите,
са мислили християните за луди, за ненормални, за... И знаете ли какво направи Нерон? Само с него свършвам. Запали целия град и обвини християните. Каза на големите, ами християните са се разбунтували за това, че не приемаме възкръсналия Христос и затова те запалиха града, а пък той го запали. Самия император го запали. И обвини християните. А императорът след Нерон, помня, че беше с буквата Д, но забравих точно как беше, той пък се оплаши от Давидовите потомци. Като се е мислил, понеже е знал, че Давид е от царско потекло, цар на Израил, и той е се оплашил от неговите потомци, понеже той е властвал именно в Юдея, там където е бил, там където са били юдейските християни, там където тръгнал всичко, в местата на Юдея. И този император се е казал, ако не ги убият тия християни, потомците на Давид ще възстановят царството си и ще му унищожат, ще унищожат империята. Но знаете ли, когато е видял, че Давидовите потомци са голи, боси, бедни, просеци, само някой, който вярва в Христос, човека започна да ги убива за кеф. Защото са християни. Но какво се случва след това? Разказвам ви просто цялата история набързо. Идва един император, който се казва Константин. И той подкрепя християните. И тогава официално в цялата Римска империя християнство става официална религия. Говоря религия в добрия смисъл на думата. Всички започват да вярват в Христос и да последват Христос. Но докато спрат тези гонения, повярвайте ми, единственото нещо, което са държали християните, е било надеждата, че са изкупени в Христос. И те не са отивали с уплаха, да, плаши, нормално ли се оплаши човек, но радостта ги е държала в това да продължават напред. И коя е радостта? Копнежа да следват Евангелието. Копнежа да видят делото и славата на Христос всеки ден. Мария, дай напред да видим сега какво става. Моменти. Добре, давай. Радостта е фактор да промени всяко зло в добро. Римляни 12:1. Там се казва, а вие побеждавайте злото чрез доброто. И това го казва именно когато Павел е бил закопчан в Рим, но поради благодата на Бога, римляните, понеже той е бил римлянин, са му позволили да говори, да проповядва свободно. Докато, разбира се, той знаеше присъдата си. И по време на негото царуване, Павел и Петър и някои от другите апостоли преди тях намират смъртта си. Та, римляни 12:21 казва, защо радостта е побеждава злото? Защото единствено, когато ти си уверен в това, кой е Христос за тебе, ти побеждаваш злото чрез доброто. А кое е доброто? Казва се Христос. Всичко друго, словото казва, търсете първо небесното и всичко друго ще ви се прибави. Ето това е доброто. Кое е небесното царство, което е радост, правда и мир? И коя е тая радост? Увереността, че ти си изкупен. Днес аз съм тук да ти кажа, че радостта те води в пълно откровение, че ти си изкупен и можеш да победиш всяка една ситуация. Защо според вас Исус извика Петър, като ходеше по водата? Ела, гледай мен. Ама Петър какво направи? Видя ситуацията и се оплаши. Исус каза, човек, аз съм с тебе, бе, бъди щастлив, радостен, спокоен. Бъди спокоен, аз съм с тебе. Що гледаш на ситуацията? Гледай мен. Самата ситуация на кръста нагледно е тежка, непоносима, болезнена и сякаш убиваща надеждата. Но истината е, че поради Исус кръста стана причината за нашата вечна радост. Филипяни 2:5:1, 1 Коринтияни 1:18 и Евреи 2:12:2. Когато се молим, спирам всяко демонично влияние в моя живот и ги заковавам на кръста, ма как? Под кръвта на Исус Христос. Тоест, преди да се случи това, Исус вече изпривари демоните и демоничния свят. Той закова първо тях. Той закова първо тях. Тогава той отиде. Защо? Защото знаеше, че само чрез неговата кръв адът за твоя живот е запечатан завинаги.
и на тебе са ти върнали тези ключове за овластяване в твоя живот. Продължаваме, Мария. Сега ще разберем какви са според Божието Слово функциите на радостта и надеждата, която има в Христос. Според Божието Слово. Първо, начин за, за преборване с изкушенията. Яков 1:2-4. Бягате от дявола, той ще избяга. Той е в друг стих. Но нека го прочетем само за момент и другите няма ги четем. Яков, първа глава. Така, ето го, моят брат Яков. Така, 2-4 стих, вижте. Считайте го за голяма радост, братя мои, когато падате в разни изкушения. Като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост. А твърдостта нека има съвършено дело, за да бъде съвършени завършени без никакъв недостатък. Тоест, считайте го за голяма радост. Сега, тук Яков не говори за имам изкушение, голяма работа. Не. Считайте го за голяма радост, защото когато дойдат изкушенията, тоест, вие имате пълната увереност, за това говори, че сте победители, че те нямат власт над вас. Че вие ги побеждавате. Затова казва, считайте за голяма радост, аз ще го кажа с прости думи, както бихме го казали днес. Считайте за голяма радост, братя и сестри мои, че вие сте шампионите и че вие сте победителите в тази ситуация. Така че изкушенията, те нямат вече власт над вашия живот. Така, функцията на радостта. Второ, част от плодовете на духа, която става начин на живот в нас. Радостта е част от плодовете на духа, според Галатяни 5:22. Но плодовете на духа какви са? Те са част вече от нас, от нашия живот. Те са част от Святия Дух. Те са част от естеството на Бога. А кой дух е в нас? Духът на Бога. Вест за човешкото спасение и раждането на Спасителя. Какво казва историята, когато овчарите се оплашиха от този големия човек, целият блести врач, застана пред тях и те разбраха, че е ангел, но той казва, радвайте се, голяма радост искам да ви съобщя. Днес аз искам да повторя думите на ангела. Голяма радост идвам да ви съобщя. Радост идва. Защо? Защото се роди Спасителят на всички човеци, на целия свят, който ще изкупи всеки от греховете и проклятията. Амен. Четири. Потвърждение, че чрез кръста сме вечно спасени. Ей, това трябва да го прочета. Еврей 12:2. Като гледаме на Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата му радост издържа кръста, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Това е много важно. И потвърждение, че чрез това, което Исус направи на кръста, ние сме спасени. Това е радостта на Бога. Така, продължаваме нататък. Пет. Начин на живот чрез Исус. Това е радостта. Първо Петрово, първа глава от 8 и 9. Хай ще прочетем и него, за да можете да разберете за какво говоря. Първо Петрово, първа глава, 8-9 стих. Когото любите, без да сте го видели, в когото вярвате, без сега да го виждате, се радвате на неизказана и преславна радост. Това е 8 стих. И 9. Като получавате следствието на вярата си, спасение на душите. Сега, искам вашето внимание. Ще го прочета отново. Искам всеки да го разбере. Когато любите, без да сте го видели, това е Христос. В когото вярвате, без сега да го виждате, това е Христос. И се радвате с неизказана и преславна радост. Това е надеждата в Христос. Като получавате в следствие на вярата си спасението на душите си.
ето това е крайният резултат от твоята радост в Бога, за да ходиш с Него. 6. Радостта като наша сила. Филипяни 4:4. Единствената сила, която е възможна, която е просто няма как тъмнината да я спре. Защо ли? Защото единственото нещо, което Сатана не може да прави, е да се радва. Той не може. Не може да се радва. Но радостта е най-силното ти оръжие. Когато преминаваш нещо, радвай се. Как да се радваш, когато преминаваш трудни моменти? Днес аз съм тук да ти кажа, че увереността, че ти си изкупен, е достатъчна радост. Достатъчен повод за радост. Повярвай ми, каквото и да се случи в твоя живот, през каквото и да преминаваш, през каквито и трудни ситуации, каквото и да дойде върху тебе и върху твоя живот. Самата мисъл, че ти си победител. Има един стих, който казва, Бог дава във всяка ситуация изходен път. И казва, и друг стих, който казва, че това, което радостта, в смисъл това, което преминаваме, с нищо не може да се сравни от радостта след това, което ще видим. И това е победата. Тоест, добре де, словото ни уверява на 100%, че ние сме победители. Словото на много са стиховете, аз не съм ги изкарал, но съм много, ни уверява в няколко ситуации, че каквото и да преминаваш, имаш гаранция, това е Божието Слово. Не го казва Илия, не го казва пастора, не го казва пасторката, не го казва никой друг. Това е Божието Слово, бе, хора. И това Божие Слово е пратено, адресирано към мене и към вас, към всеки един от нас, за да разбереме в крайна сметка, че ние сме победители от всяка ситуация. Но има един процес. Чувал съм през годините въпроса, ами защо пък Бог позволя да преминаваме неща? Защо ли? Защото от всяка подобна ситуация ти излизаш по-силен. Как ще растеш иначе? Сега, когато моята дъщеричка преди да проходи, тя се мъчеше, нали? Ама тя падаше. Но аз не й казах, не може да ходиш. Ние, нали, всички вкъщи се радваме. Давай, чак вече варим телефоните, снимаме вече. Оле, първата крачка направи, втората крачка направи. Ние ме мотивираме да проходи. Когато Неве, например, направи нещо, като вече разбира така света, смисъл, не говоря за света в лошия смисъл, нещата около нея. И когато дойде до някакво осъзнаване, и аз така такъв се радвам. Ва, браво! Тоест, но, тя какво прави? Аз като се прибирам от работа и тя първо ме посреща с виковете. Тате! Защото знае, че тати се прибира, тати се връща. Че тя има тати. Разбирате ли? Както историята за самолета. При турбуленция, при хората бяха оплашени. Само едно малко момиченце се стоеше там кротичко и си играеше. Ама турбуленция, хората вече си казаха край, самолета пада, загиваме и така нататък. Ама едно малко детенце, колкото Невена си стоеше и си играеше, един човек накрая попита, добре бе, защо не се оплаши по време на турбуленцията? А тя някаква така го погледна, защото тати кара самолета. Тати пилотира самолета. Тоест, вижте какво е да имаш доверие на тати. Когато знаеш, че тати е с тебе, нищо не е в състояние да те оплаши и нищо не е в състояние да те провали. Защото ти си уверен в радостта на Бога. Когато я се случва, имаш тати. Имаш тати. И тати не е тати, който да ти каже, ама, ей, ко направи сега, що правиш така? Не може да се справиш. О, не. Тея думи от Бог никога не ги чуете. Бог ще дойде и ще каже, хайде, Пепа, като и да се случва, ставай. Продължаваш напред. Можеш да го направиш. Ще се справиш. И има моменти, в които нашия живот се напълваме и не мога повече. Не, нямам сили. Не мога да се справя с това. Не. Хайде, бе, аз съм с тебе. Държа те за ръка. Кава, ще го направим двамата. Бог е с тебе. Има хора, които си казвате ми, какво правя сега? Не знам, двумя са, не мога, не съм готов за тези неща. Бог е с тебе. Бог ще се води в твоите решения. На тебе какво ти остава? Радвай се. На тебе ти остава да се радваш. Продължаваме. 7. Обещание
че ще получим това, което искаме. Йоан 16:22-24. Там ще го перефразирам няголчета. Исус казва: нищо не сте искали още. Искайте и каквото и да поискате в Моя име, вярвайте, че ще го имате. Искайте с радост. Пълна радост. Сега, върху тая тема исках да говоря и малко по-напред, не както ви споменах, какво искаш. Там вече е друга работа и знам, че когато дойде времето, ще ви споделя това, защото това е много важно също. Но това, което трябва да искаш, трябва да бъде съпроведено не от човешката ти радост и от емоцията ти, а от това, което да надгради живота ти с Христос. Това, което ти трябва да искаш, е радостта да изпълва живота ти по такъв начин, че ти да не спираш да го славиш. Както и бях потикнат днес от духа, просто да направя едно така насърчение към всеки един, който посещава социалните медии, като Facebook, TikTok и така нататък. Днес, като се събудил, не може да няма причина за твоето събуждане. Каква е причината на твоето хваление днес? Разбери, че ако някой днес като ти каже, ами живота си е мой, не. Живота си не е твой. Защото някой проля кръвта си заради тебе и те е призовал за велика цел и съдба. Така че живота е на Христос в тебе. И ти ще живееш в Христос. Защото в един друг стих казва, скрити в Христос, ние управляваме с Него. Разбирате ли? Че радостта е тая, която задвижва бъдещени планове и решения да ходим. И това, което трябва да искаме, трябва да бъде базирано върху нашето изграждане и поклонение. Продължаваме. 8. Лек за духовното ни състояние. Притчи 17:22. Лек за духовното състояние. Ето, до сега това говорех. Както и да се, може да се чувстваш. Знаете защо Давид пък тук говори така? Защото поради някаква лъжа, той отива на грешното място за битка. Просто му правят капан. Той отива на грешното място, пращат го на грешно място, а в същото време враговете му влизат, завземат града, в който той беше, заедно с жените и децата, на хората, на неговите подчинени. И когато се връща, повярвате кой беше виновен? Давид. Хората обвиниха него. Душата му беше пренаскърбена. Давид се чувстваше виновен за това, че подведе хората. В крайна сметка вината не беше негова. И той продължи и каза: душо моя, защо скърбиш? Радвай се в Господа. Хвали Господа. Той започна да говори на душата си. Та, винаги искам да ходиш с това съзнание, че ти имаш власт да говориш на тялото ти, на ума ти какво да правят. Не като приказ, ами слушай сърцето ти. Слушай духът на Бога. И ако той е в твоето сърце, ще усетиш. Ама ако там го няма и своето сърце ти каже, ами, нали, тук малко ще, не знам как ще ме разберете, ама ако днес Сатана изпраща съвременни съгледвачи в училищата, които говорят на 8 годишно дете, че той може да избира какво да бъде, момче или момиче. И чуйте какво казват. Чуй сърцето си. Погледни се в огледалото и чуй бе, сърцето ти ще те води, момче ли си, момиче ли си. В същото време той е красиво момче, силно момче, обаче се поглежда в огледалото и повлиян от някъде другаде, мамо, аз мисля, че съм момиче. Разчупвам това проклятие в името на Исус Христос. Разбирате ли, че сърцето понякога, Соломон казва, е измамливо. Ако духът на Бога го няма вътре. Затова слушай го духа на Бога, защото ти си направен да бъдеш за прослава на Господа. Ти си съд на Бога и Бог ще използва. Постоянен процес, 1 Солунци 5:16. Радостта на Бога е постоянен процес в твоя живот. Що? Какво ти да преминаваш? Бъди радостен. Имай тя надежда, че Бог е с тебе. Говори на сърцето си, на душата си, на мислите си, заповядвам ви, хвали Бога. Душо, заповядвам ти, не бъди тъжна. Хвали Бога. Миналия път апостол Ангел направи нещо много забавно. Каквото и да се казва, каквото и да преминаш, почни да се смееш, бе. Смей се, радвай се. Ама, сега имам големи проблеми, гонят ме от квартирата, сега какво ще правя, друга квартира трябва да търся. Чакай. Искам да ти напомня, че ти не си случайен човек. Ти си Божий син.
И сега, ако твоят баща Бог, който държи, Йов казва, Бог държи света в дланта си, той държи целия свят, при него ресурсите са неограничени. Е, не е ли състояние да ти промисли, извинявай. Оф, какво ще правя сега? Парите свършват, това, това, той трябва да платя, оно трябва да платя. Има стих за това. Преди всичко търсете Божието царство и всичко останало ще ви се прибави. Ами сега, ако дам десятък, ще остана без пари за пазаруване. Ти ли ще промислиш за твоите финанси, като живота не е твоя, аз да те питам? И като ловкаш и пъшкаш, ще подобриш ли състоянието си? Ами нямам пари сега, от кой да искам? Искат Бога. Ами ако си дам десятъка, няма да си го дам, защото ще остана без пазаруване. Е, тогава не се очудва, защото си в безпаричие. Защото твоята радост води до резултати. Аз го казвам като за пореден път, сел съм в пасторите си и съм получавал много повече. Сел съм някаква минимална сума. Просто така. Бог ми казва, сел в пасторите си. Аз съм сел. Пасторите са много добра платформа, между другото. Ако някой усеща, може, абсолютно съм, уверявам ви в това от личен опит. Пасторите са много добра почва. Сейте в тях. Посял съм два пъти някакви минимални суми, а какво съм получил? И няма да говоря само в пари. Откровения, неща, всичко това, Бог вижда това. Но ако вземеш да се чудиш сега, ами какво да правя, пари нямам, квартирата ще ме изгонят, оф, къде да търся друга квартира, оф, на работата не ме искат. Знаете ли, Бог не работи с такива хора. Бог не работи с пасивни хора. Бог не работи с оплакващи и хленчещи хора. Съжалявам, че го казвам. За да искаш да работи Бог с тебе, бъди радостен в Него. Защото радостта е тая връзка между тебе и Бога, която ви закупчава. Пътят на живота, Псалме 16:11, Давид пак е стигнал до този извод. Каквото и да стане, радостта в Бога. Няма да и четем стихуйте, да може да не бъде държа повече. Лек за сърцето, аз сега ли. Притчи 15:13, ето за това говоря, че радостта е лек за сърцето. Защо? Защото сърцето може да бъде измамливо, ако Бог го няма там. Но когато ти допуснеш Бог, когато ти допуснеш Бог в сърцето си, може да пребъдваш в Неговата радост и на тебе ще улекне. Ще те улекне. Хайде, всички сме преживяли финансови благословения. Не ви ли е стало по-хубаво и тук? Всички, когато сме се молили, Господи, ти знаеш моите сметки, аз ги оставям в твоята ръка, трябва да имам финанси да си платя сметки, това. Просто ги остави в неговата ръка. И твоето сърце обаче е сигурно, и когато времето дойде и видиш, че твоите сметки са платени, не ти ли улеква на сърцето? Не ти ли улеква? Сега, тук искам да вмъкна и да разкажа една история. Преди няколко години, говорим за много година, имам предвид миналия век, в Америка има много сираци и са се превозвали с влакове от едно място на друго място. Превозвали си го домове в домове. И знаете ли, някои от тези сираци, които са били в тогашните влакове, са станали сенатори. Някои са станали управници. Други са създали компании за милиони долари. Как може, как е възможно един сирак да бъде, да направи бизнес за милиони? Как е възможно един сирак да стигне да стане губернатор? Как е възможно това? Като не слуша думите, ти не ставаш. Като не слуша думите, няма кой ти помага. Като не слуша думите, ти си нищо. Напротив, за мен такъв човек е осъзнал на 100% кой е. И че е осъзнал, че без Бог нищо не може да дойде в неговия живот. Без Бог нищо не може да дойде в неговия живот. Гледах наскоро едни клипчета в ТикТок и едно момче благовества, едно момиче тръгна срещу него и каза, аз мразя Христос. Той каза, добре, защо го мразиш? Той не е реален. Той, добре, как му да мразиш някой, който не е реален? Ами той прави така. Е, чакай да казваш, че не е реален, пък ти прави така. Добре, и той каза, аз не те разбирам. Защо го мразиш? Ми защото го мразя. Защото това, защото пречи на законите, които аз искам, защото пречи на моята свобода. Ей, свободата в света е затвор, бе, хора. Какво очакваш да видиш в ада? Ми ти, когато си без Бог, вече си в ада.
Жени се жени с жени, мъже с мъже, позволяват вече в училищата да ходят и да ги учат на, на това, ами ще избереш пола си, не знам си какво. Това вече е затвор, това не е свобода. Това са оковите, които врагът слага неосъзнателно на хората. И веднага след този човек, те са го направили комбинация от клипове, излиза един от най-добрите артисти на Холивуд, който се казва Дензел Вашингтон. Този човек е християнин. И когато го награждават с награда Еми и Оскар и така нататък за ролите му, той казва: Бог е на първо място. Ако днес имам това в ръката си, то е поради Бог в живота ми. И в един от филмите си, знаете ли какво казва на сина си? Не забравяй, понеже той трябваше да стане донор на сина си в един от филмите си и си мислеше, като му стане донор, ще умре. И казва на сина си: моля те, когато аз си отида от този свят, не забравяй, че в неделя с мама трябва да си на църква. Търсете Бога. Разбирате ли, че радостта от живота не идва от това какво имаш днес навън, не идва от това какво притежаваш като материя, не идва от това какво получаваш на работното място, овациите и аплодисментите, и не идва от това колко много шефа разчита на теб. Да, това е важно, шефа да разчита на теб, важно да се докажеш като работник, но всичко това идва, радостта от живота не идва от това какво притежаваш тук на земята, а какво съкровище събираш там горе. Събирайте съкровище на небето. Мария, има ли още? Исус е вечната радост. Исус стана причината за нашата вечна радост. И той е достатъчна причина да се радваш днес. Запомни, каквото и да се случва, имаш ли Него, имаш всичко останало. Обаче, търсиш ли Го? Искаш ли срещи с Него? Ако аз искам да с това приключвам, пастор Апостол е много помазан човек. Обаче аз чувам за него, знам кой е и казвам: пастор Апостол е помазан човек, той е пастор на съживителен център, апостолски център, небесна култура, служи в петкратната мантия, съпругата му пастор Албена е пророк на Бога, тя е като просто хорца, като рентген за нея, тя е златотърсач в най-дълбоките мини, изкарва най-доброто нещо от човека и така нататък, и така нататък, и така нататък. Тя е уникален, те са уникални мотиватори, изграждат ходата, изграждат тимове, нали, и така, така. Обаче аз само говоря от знание. Ама ако не отида се срещна с апостол, какво правим? Пасторе, здравей, как си? Мога ли да те помогна с нещо да направя за теб? Да взема малко от товара ти. Кажи ми в Хага, кое семейство да посетя? Ако някой ти се обадил, почивай, аз ще отида при него. Виж, едно е да говориш от знание, друго е се срещаш с него. Алелуя. Понякога Исус има нужда да го питаме как и какво да направим за него. Защото радостта в Бога е нашата сила. Амен. Бъдете благословени. Амин. Халелуя. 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 Вярвам, че дълбоко постане за радостта. Радостта е ключ към най-доброто нещо, което може да се случи на човека. Знаете ли, радостта, първото нещо, което изпъжда от живота на човека, е страха. Страха е най-лошия враг на човека. Хора никога не си получавали радост, защото са били пълни със страхове. А радостта в Бога е нашата сила. Тя е като как да го обясня, тя е като боксова ръкавица в твоите ръце. Радостта има силата да закара на следващото ниво. Амин. На мен през годините са ми задали този въпрос и на работа, и където да са ми задали този въпрос. Господин апостол Манджи, защото винаги си усмихнат? И аз. Моля? Аз казвам, как така да се... Винаги си казва, никога не те виждам и така, позитивен. Аз казвам, ако откриеш ключа към радостта, ще откриеш и вратата към вечността. Затова, че Бог винаги ни дава възможност ни да се видим в тези велики моменти и съдби. Амин.